най-лонгова съвързана в областта на шията. След това със завеса от заведението и биологито тялото отново завързано с мъжете, това стабилно. След това е било побито в най-лонг. След това е било тяло на кръпит, на мъртви е било положено питон с сравнително големи размери, така че една малка част от краката само се стърчава. След това с бръже тялото е било привързано отново към питона. Знаем накрая с метална детален пак от шахта за тежест, също привързан с бръже. Тялото е било положено в автомобил, след което е било отказано два от обвиняеми на около 5 км. Това е смолено и захвърлено в реката, не в никой язовир. Язовир, каквото и да е било, няма каквито и да е прорезни рани по тялото, колкото разбрах, така информация излезе. До момента на поваляне на земята, както преди малко говорих, от страна на двамата обвиняеми, в състояние, в което не може да се компарнява пострадали. От сенсия на оперативните работи на демократите на колегите от полицията, Асеноград, криминална полиция, главна дирекция на национална полиция и присъствието на част от социално следствените действия на наблюдаващия прокурор на място, е установено, че въпреки общите е открита захвърлена камера, тях приобщена по делото, след съответно извършени от нас действия. В този момент на повалянето на земята е от започването на самия сблъсък на нашия това побоя установен видеоматериал, запис, на който включваме видео запис, на който това е установено. По отношение на заличаването на следите са били предприети и други действия в края на обвиняемите, преди 40 разлина на 21 мая, съвършено много седмица в сряда. Те са свързани с издаване на заличаването, частично от тях, изпиране на част и други действия, изхвърляне на част от материалите, които са били използвани за заличаване на следите, за бързане на кръста, че се използва на число, открита место престъплението. До момента в рамките на разследването са извършени множество опити за търсене и вземане на много чисто детайли. Това са постигнати по обвинение, това е опита в настоящия момент. Извършени са включително и късно с нощ, следствени изпитвания, и много различни характери, подробно ще дадем на тогавашния. Мотив към настоящия момент не е уредени търговски отношения. Че телефонът също е изключен. Това са обстоятелствата, не са типични за ОМОС. И това провокира него предвисти да се търсят съдействие по полицията и отправят на 25-ти, заявяват своята молба в директора в София, относно да изясните на Денислава. Непосредствено след това започнахме съвместни множество лиш, които ни дава автомания да смятам, че има нещо, което буди сериозни притеснения в отсъствието на Венцислава.
На малко по-късен етап, както казвам, тук по-късно намерихме видеозапис, който придобихме данни, от които имахме основание да смятаме, то сериозно основание да смятаме, че най-вероятно извършваме тежко престъпление спрямо Владислав. На един по-късен етап, следствие на всички тези съвместни мероприятия, които започнахме за картина обязателно с и колеги от тогава на лекция на Национална полиция, установихме мястото, където е изкърнен трупа на Владислав, а именно над село Косово, така че Каласка, с помощта на колеги на пожарна на Равина и опасност, беше извадена група на убития, който беше убит с различни материали в полки. Сина и бащата, които са в бизнес отношение с убития, беше извършен обид на мястото. Повода за възникналия инцидент и неуредените финансови взаимоотношения, както казвам, на другите. Това е което аз мога да кажа. Тази камера на дело, трябва да се захвърля на камера. Къде е това захвърлена? Камерата сме. Камерата ни предоставя от близките на убитата. А тя е камерата от заведението ли? Не ме изчакате. Основавам се от близките ми са въпроси. Камерата е била в заведението. И тогава, когато близките заявяват техните водни гаджета, са заведето реално в София, че в Комисава няма, отиват на място заведението, на което е вършено престъплението, защото това, че те знаят, че на такива близки и съвместни бизнес отношения, те там виждат камерата на място от заведението, вземат и камерата, тъй като тази камера е с определени кодове, те я отнасят в София на човека, който има възможност да отвори записа и да прави по-случно. След като беше предоставен запис, ние виждаме всички тези обстоятелства, които са свързани с възникване на скандала и за защо имаме за тях.